основното в екибана е това жардинierата и това е кензан. Нещо, на което се будат цветята, за да се направят под някакъв наклон, нещо, за да бъде красиво. Понеже сега имаме само такива тънки цветя и малко е трудно да се будат, аз съм взела и малко конец, ако трябва да сложим. Така, те са по-малки, по-големи, може в стъклен продълговат съд да се сложат само камъчета, вода и отгоре да се откъсне и да се пуснат да плуват цветчета. Цветчета и свещ. И само много красиво. Сега няма как да го покажа, защото нямаме това как да е. А тия работи, това е ето основно. Така, то трябва ножица, обаче мама го прави без ножица. Така. Тия листа, понеже са малко по-груби, ги махаме. И правим така. Това. Понеже е по-големо и то и тук вече правим основата отзади, която трябва да е като фон. Може да се ползват и на цъфтели клонки и всичко може да се ползва, което ти е на душата. Просто трябва. Да. И с повече правене ще се научиш да създаваш много красоти. Просто трябва да има малко опит. Как ти работи фантазия? Може да се сложи ето така под съвсем голям наклон. Ето така да падне. И слагаме малко вода. И украсяваме масата. Това е